колички, той Крисо леко се вярваш. Ама нали трябва малко така да се ходи бързо, да се обиколи стаята с после търколявам и после... Много си чела пак. Има слагаш там, има слагаш и да не се сковаш никога. Е така, като мама да тичаш и повече от мама да тичаш. И повече от мама да тичаш. Ела тук. Ела сега. Ето ела. Ето виж. Опа! Ще търколим така. Хопа! Айде, учи ми да си вземеш. Не виж, мамо. Виж, Крисо, я си избери от тук нещо. А по-бавно си избира, спокойно. Гледай, мамо, тук. Той сега питка да си избра. Гледай, мамо, тук и си избери. Той сега ще си избра питката, я загрижи. Виж. Дай му питката първо. Значи първо дай му едно парченце от питката. Той след това си избере друго. Така. Виж как веднага, той знае, че се еде. Ми хляба, бе, това не е важното, бе. Да. Ще го вземе в ръце. Хляба трябва да хванат Крисо, виж колко... Чакай сега, той ще избере сам. Внимай да не се спъне. Ясна работата. Няма кой си го. Парите ли мамо взе? Абсолютно. Парите ли мамо взе? Браво! Парите и хляба, това е. Парите и хляба. Това не е Браво важно, на парите и тебе. хляба. А няма да стане, значи, доктор или архитект. Може и док, може всичко да стане. Оля, ти какво ще си вземеш? Дими това да не се спъне, Ваня, 3 пъти ти повторих, моля Ето го те. юриста. Не, и той парите. Той е стотинки. Айде. Нацелуй Сашо, чао. Чакай, нека да разгледат малко. Поздрави от Диляна, доктор Диляна. Може на втори план нещо да решат. Така, самолета и парите. Абе, двумиш се нещо ми се чини, ама... Виж, даже. А това сега защо, майко? Сега трябва да се... И борката към парите. Борката... Добре, не го дърпате да оставете го борката да. Борката Не е... го търпа, остави го сега. Той си вземе момчето парички. Сега какво са... Кое взима? Първо Тато, не това с линейката не става, аз пробвах вече. Айде! архитект, значи Отнеси линията. архитект или инженер, това ще е дирижето, няма какво. Отнеси, архитект ще става. Крисо, ела тук самолета, тати има космически кораб. Стои тази линия. Къде е кухна, бре? Сине. Айде стига сега. Супер! Добре, хубави неща взе. Архитект, мама, нали иска да го прави архитект, как мама сега да... Парите си взе. И защо архитект ще отреш? Обаче отнеси линията. Нищо. Може и инженер да е това. Това може и инженер да означава, нали? Може да. Защо? Това е линейката за инженер. Ела, тати, разкажи, що? Взимайте да ни лапнат някоя стотинка. Аз го гледам от ръцете. Ти както го кажеш, така ще е. Ваня, айде ела да прибереш ти работа. Аз ще ги прибера. Това нещо. Всичко трябва да се прибере. Там някъде търпаш и той със стотинка. Аз се взех. Това как го гема. Затова седна при тях да ги... Събери ги тези стотинки. Виж каква хубава книжка. Донесла Чичо доктор. Виж. Крисо.